Коста Фрита. Да, интересно, виждате ме по този начин, защото нали, вече съм, не вече, от доста време съм витюбър. Нали, модела ми не е от най-блестящите, но все пак аз съм го направил с 300 000 зора и мъки и какво ли още не, разбира се. А, мислим, добре, множествено число шизофренията се включва. Мисля, скорошното време, понеже нямам наистина свободно време, абсолютно почти никакво. И ще гледам горе-долу във всяко едно свободно време да почна да правя някакви реакции, допълнителни коментари, нали, с хора, които следа, хора, които не следа, които клипове ми се струват интересни. Смисъл, няма да е по-дълго от, да речеме, някъде 15 минути. Смисъл, горе-долу, колкото трябва едно ядене, понеже явно няма, хората не качват толкова често, колкото преди всеки ден да има по едно клипче, нали, примерно 15-20 минути, защото аз обичам като седна да ям да си пусна нещо YouTube, чао, да си гледам, нали. Ама вече клиповете стават, нали, малко по-къси, не че визирам някой, но все пак 8 минути на мен не ми стига да се наям и да се накефа на който и да е клип, който гледам, разбира се. Нали, почвам да правя реакции, допълнителни коментари, не от сорта да изкарвам някакви пари, защото съм се преместил в Twitch от доста време вече и затова почти няма никакъв контент в YouTube. Нали, имам клипове, но трябва да намеря някакво време, в което да ги монтирам един по един, да ги качвам. Нали, те са горе-долу пак PUBG, CS, някакви такива хуйни. Извинявам се, нали, употребявам наистина доста вулгарни думи, но това не трябва да пречи на каквото и да е и както и да е. И сега нека да преминем към един от хубавите прозорци, Game Capture. О, да, супер! Чакайте да слеза малко долу. Така, ще ме питате къде отиде. Къде съм отишъл? Никъде не съм ходил. Реално погледнато. Че не ми хареса да съм така манечък. Така, реално погледнато аз не съм ходил никъде. Никъде. Бях си на едно място, едно и също място почти. Да, пак казвам, трябва да намеря някакво време, в което да почна да оправям клиповете и да качвам. Имам и забавни моменти, и незабавни моменти. Разбира се, и много килове, и много не знам си още какви глупости, които вече си нямам идея какво имам и какво съм снимал и какво се е снимало автоматично. Друго... Да, ще питате отново къв си ти, в смисъл къв е този модел, ти си момче, мъж вече с един край гроба, но както и да е, това е друг въпрос вече. И ще, нали, съответно въпрос е защо си с женски герой, витюбър, характер и така нататък. Ами, хора, има едно хубаво аниме, защото да, гледам анимета, аз съм уип, или на български аз съм задръстеняк, който повечето биха сметнали за това. Нали, за да стана витюбър имах малко мотивация от витюбъри, които следа. Разбира се, аз не го правя с цел реклама, нали, да рекламирам себе си и останалите, но мотивацията ми дойде от Шайлили, тя ми е любимия витюбър, разбира се, след това Калая Пимори и почнах, нали, да влизам в тия неща и до момента, в който не пуснах едно хубаво аниме, което се казва Камфер. Момент само. Добре, окей. Анимето е това. В смисъл, ако реши да го отвори. Добре, окей. Това е Камфър. Това е главният герой. В смисъл, с тази гривна от момче става е на това. Реално погледнато. Оттам ми дойде идеята. В смисъл, малко, нали, няма кой знае колко прилика, защото едното е 2D, другото е уж 3D някакво. И от тук ми дойде идеята. Реално погледнато, ако видиме, аз имам същата гривна. Нали, няма как да мръдна да я видите по-добре. Всъщност, не, няма. Да, ето я малко по-добре. Същата гривна.
Но да, от тук ми дойде идеята. И защото нали, много ми харесва и героя. Интересно е. Гледайте го, препоръчвам го. И така, тук скоро ще се появят евентуално нови клипове. Ще се старая нали, всяка сряда, събота, неделя, нещо такова да има поне по един клип, който правя реакция, коментирам и така нататък. Ще се надявам на хората, тези, които изобщо не ме гледат и не ме следят. Нямам си идея какво се случва. Значи да ви хареса. Аз разбира се, ще си преразглеждам клиповете, защото като седна да ям няма какво да гледам. И горе-долу е това. Надявам се утре да коментирам някакъв клип рандом. Или може би да не е рандом, нали вече имам планове. И в бъдещ план може би да правим нещо като от сорта на кратки интервюта с разни феймас хора в България, евентуално извън България, в рамките на 10-15 минути. Нали, смисъл не е да ги изтезавам и да си казват всичко, но реално погледнато да тече някаква дискусия, дали ще е за живота, дали ще е за игри или за анимета или за каквото и да е. Смисъл ще се радвам, нали, нали, да има някаква дискусия, която да тече през цялото време в рамките на 15 минути, нали, съответно ще ги преработвам. Сега първите клипове почти няма и да ги преработвам, защото няма никакъв смисъл да се преработва и мисля да му е това с това, което възнамерявам да правя. Апдейт за канала, нали, също споделих. Някои от нещата може би да си остана така, може и да не си остана така, според зависи. Отдолу ще сложа моя Twitch канал. Разбира се, и там, в смисъл, почти месец-два. Разликата от една година в YouTube и 2 месеца в Twitch е коренно различна. Но все пак в Twitch съм малко по-сериозен, така да кажа. Не играя почти вече Basic игрите, които играех, като League of Valorant и CS и не знам си още какво, и си цъкам съвсем различни неща. Така че, желая ви да сте живи и здрави, прави корави, най-вече здрави, защото в момента е сезона на болестите и на гриповете, така че желая ви да се пазите, живи и здрави и ще се видим на следващия клип. Ай!